Това е китара, не е пюрето. Ама тя е в сърце. Тя е цялото сърце. Да. Чай да снимаме сърцето. Китарата е направена под формата на сърце. Снимате ли всички? Да. Месо. Месо. Аз мислех, че си вегетарианка. Май то се справя, нали? Пилешките бутчета са от Штраус. Не Аз си, мислех, нали? че са свински крилца. Как свински крилца, бе? Сипайте си вече салатки. Айде на Снежанката. Ау, Това парни? Да. Я да май ще видим. видиш това. И котито и то И са. котите. Тук ли трябваше да сложи ли место на ученика? Откупилно. Ей, Мацо. Стия става котка, стия ще се превзема. Путим вода, да съм потижена. Това ще изпръска тук. Тихо малко. Стига да сложим. Иска ядене. Трябва да Иска бой. Също чакай, то дос не е видял. така. Да. Тук е в... Снежанка. Нещо като и 7-те джуджета. Ако се слагаш с такова. Теодоси, айде! Бързо да видиш. Китарата. Ела се снимаш с сърце от картофи, картофено сърце Може да намерите нещо. с една красива китара в средата. Супер. Как би звучало това като музика? Можеш ли да го изтълникаш, а? Таранадан. Таранадан. Дъм, там, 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 тарадъм. Таранадан. Певицата се облизва. Така. Сега, Теодоси, хващай големия черпак. Тук ли? Да, и кажи: мамо, искам да ми правиш такива гозби винаги. Мамо, моля те, прави ми такива гозби винаги. Злати, какво ще кажеш? Какво да кажа? Кажи: татко, купи ми 1 кило картофи. Да си направя. Аре, ти ще грабваш сърцето. Казай: татко. Тате, искам да ми купиш 1 кило картофи, да си направим такова пюре. Сега ще дадем думата на световно известната кулинарка, професор Руми. Как ти беше? Румича. Румяна Тодорова. Румяна Тодорова, кажете нещо за манджата, която виждате в момента. Много добре изгледа, много вкусно си. Така, би ли хапнала 2 пилешки бутчета? А би ли хапнала 3 пилешки бутчета? Да. А обаче тогава няма да има нищо за Косио. Защото Косио обича да хапа по повечко. Косио, за тебе сме предвидели 3 пилешки бутчета. Добре. Не се шегувам, да знаеш. И аз не се шегувам. Да, ще си хапнеш сладко. Дай ми едно Къде е мацата? Атака, нападайте! Картофеното сърце ще бъде изядено. Да, дай ми. Искам и картофки. Чакай, аз ще си взема. Съни, гледай да не се боднеш някоя вилица. Може ли? Ето ти си служи. Съни, можеш ли да изпееш химна на варения картоф? Айде, Знам. кажи как е. Искате ли... Ох. Хапнах варен картоф. Я пак го повтори. Ох, хапнах варен картоф. Това е малко стил Хип-хоп. хип-хоп. Да, ралип-хоп. Страхотно. Така. Я да видим кой ще глътни копъра накрая. Аз няма да го готвам. Копърчето ще го подариме като букет на Ели.
Съни ще ти подарих букетче. Искаш ли, Съни? Букета, мама Анчо. Съни, не бягай! Съни, не бягай! Къде помъкна стола? Съни, ще изсипиш манджета. Лиде, помогни на Съни, че нещо са... Така. Не се обръща. Съни седна на председателското място. Да. В такъв случай трябва да кажеш малка реч. Ода за картофа. Можеш ли да кажеш? Не. Ох, ох, ох. Хапна горещ картоф. Ама картоф се римува с... Любов, да. Ехели. Тази Когато ям картоф, любов. си мисля за любов. Аре, всеки да каже по един стих, свързан с любовта и с картофа. Злати ти си. Когато ям картоф, си мисля за любов. Добре. Ред на... Косио. Аз съм взе да ям тук. Косио, аре, кажи ода за картофа. Ели, като ядеш картофи, ще Ели се римува с ще бели. си намериш бели пантофи. Си намериш бели пантофи. Страхотно. Ели, ти си. Ох, любов. Това пюре гали моето непце. Това беше Хайко. Да. Лидия. Така. Ели яде картофи бели. Що се Ели? Съни! Ели до мен. Ода за картофа. Това пиле е много горещо. Това какво общо има с картофа, бе, човек? Наистина е горещо. Я повтори го пак да чуеме. Какво? Това пиле е много горещо. Дай малко глас да е. Включи вратни копчето. Силно. Не чу си готово. Това пиле е много горещо. Ти казваш пие, а трябва да кажеш пиле. Това пиле е много горещо. Чудесно. Гери, в теб ни е надеждата. Картоф вкусен хапнах аз и изядох го в захлас. Този Роди. късен час. Така. Мразя прас. Преди да се прибера у нас. Чай сега, дай да го повторим. Кажи го пак сега същото и после Злати ще довърши. Картоф вкусен хапнах аз и изядох го в захлас преди да се прибера у нас. Този късен час, аз мразя прас. Така. И накрая майстрото. Майстро, моля ви, завършете чудесния стих. Одата. Одата, да. О, картоф, картоф. Защо не си суров? Температурата да ми свалиш. От жега да ме разхладиш. Велико! С това слагаме край на нашия поетичен обяд. Goodbye. 1, 2, 3. Джен